Час. Сега, към следващата изненада в листите. Това е Даниел Митов, който попада в листите на ГЕРБ. Той влиза в нашото студио и предстои интересен разговор с него. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Здравейте. Поканиха ли ви от другаде, преди да ви поканят от ГЕРБ? Не. Защо? Нямам представа. Нашите зрители ще се следят в ситуация, в която вие бяхте външен министър. После по публичното пространство в един момент поизчезнахте. Защо се връщате в кандидат депутатската надпревара? В листата на Борисов сте втори, доколкото видях. Оттам отсъства Красимир Велчев, който направи впечатление на хората от ГЕРБ. Имате ли информация тази на практика смяна? Защо се е получило? Не съм участвал при дискусиите, при правенето на листи. Нямам представа. Това си разговори между премиера Борисов и Краси Велчев. Аз познавам Краси Велчев от години и той е един от качествените депутати в момента в Народното събрание. Но нямам представа. От кого дойде поканата? От премиера Борисов. Лично той ви се обади. Да. Бяхте ли изненадан? Не, ние сме работили заедно. Аз последните 2 години и 8 месеца до април миналата година, в интерес на истината, бях директор на програмата на Национална демократически институт на Съединените щати, Евразийската програма, която беше базирана в Талин, не бях в България. Когато се върнах, тогава постепенно започнах да си комуникирам, разбира се, с бивши колеги, с премиера. Вие знаете също така, че правителството ме номинира за специален представител на Европейския съюз по Либия. Това е все още нещо, което позиция, за която все още господин Борел трябва да вземе решение. Но така или иначе, аз се включвам в кампанията. Аз съм човек, който винаги се занимава с политика в България. Човек, който принадлежи на дясното, дясноцентристското пространство и нищо естествено в цялата. Бяхте политик и от Демократия за силна България, от България на гражданите. Свързван сте наистина с дясното. Градската десница е сериозен опонент в София специално. Безспорно. И в някои райони, знаете, на ГЕРБ. През вашата номинация търсят ли се тези гласове или при тях не е възможно да... Всички, да се откраднат гласове по тази линия. Не, тук за крадене на гласове изобщо не може да става въпрос. Който е решил да си гласува за определена партия, той си гласува за нея, аз съм убеден. Вашия профил, разбрахте ми обаче, въпроса. Да, разбрах, естествено. ГЕРБ има своите гласове, има своята тежест. ГЕРБ в последните години се превърна в сериозна дясноцентристка партия, изгради капацитет за управление, има своите привърженици навсякъде по страната, включително и в София. Аз смятам, че мога да допринеса за това листата да се представи силно. И естествено носи със себе си експертиза. Експертиза, която смятам, че се цени както от ГЕРБ, така и от премиера Борисов. Защо не сте в листата на Демократична България, да речем? Защото не сте поканен, бе защото не подкрепяте политиките им и бе защото смятате, че политиката, която води премиера Борисов, е по-добра от всички, които са поставени на масата. Не знам дали това са единствените варианти и опции. От тези трите, които ви представих, кой е правдоподобния? От тези трите, аз може би ще трябва да мисля за четвърта, защото не е нито една от трите. А коя е? Трудно прощават, може би. Когато става въпрос за това, трудно прощават какво? Усещате ли, че темата за предателството е много силно изострена в градската десница? Когато някой... Аз темата за предателство... Аз не мога да разбера, що за изобщо концепция е това с предателството. Да предадеш какво и кого? Аз не съм се клел никога никому, освен когато съм ставал министър и съм се клел в Народното събрание да служа на Република България и да спазвам законите. Имате ли партийна книжка към днешна дата? Не, нямам. Не членувам в нито една партия в момента. Въпросът е в следното. Подобни теми аз дълбоко не ги разбирам. Човек в политиката се води от определени принципи. Партиите са инструменти за постигане на определени цели на базата на някакъв ценностен избор. Аз съм политик, който от самото начало в политиката съм дясноцентристски ориентиран човек с консервативни разбирания, който
който има своите цели в политиката и който, който винаги се е стремял да ги постига. Бил съм и министър, знаете много добре какви са ми били позициите, те не са променени, ще си защитавам същите позиции ще продължавам да се боря в България да се развива като модерна европейска държава с модерна икономика и ориентирана към геополитическите съюзи, в които в момента членувам. Исках да коментирате ситуацията, при която вие сте свързан с дясното пространство, а то в момента в лицето на така наречената кратска десница е може би най-яростния и критичен глас срещу управлението. Тук намирате ли някакъв дисонанс или нещата са отдавна ясни на всички участници в такъв разговор? Предизборната кампания е нормално да бъде момент на страсти. Това, че Демократична България са едни от яростните критици, чудесно, те си избрали такъв път, имат право на това. При всички положения имат и своите основания. Въпросът е в следното. Когато мине предизборната кампания, в един момент ще трябва да се води разговор. И този разговор е национален. Особено един от големите приоритети, които Демократична България си поставя, това е реформата на съдебната система. Трябва да си призная, че това е една от темите, които ме вълнуват и мен дълбоко. Аз съм минал през перипетии по въпроса. Знам какво е да те мачка тая система. Бяхте ли поръчен? И то незаслужено. Абсолютно категорично. От кого? Да, не мога да кажа. Това в смисъл, знаете, но не може да го докажете, за да го твърдите по телевизията. Ако тръгна публично да говоря такива неща, това означава да изпадна в ролята на прокуратурата, т.е. да обвинявам някого без доказателства. Само да обясним за тая прокуратура, що говорим изобщо. Да. Вие бяхте подсъдим и бяхте оправдан. Точно така. И то сравнително наскоро. Да. Обвинението беше свързано с едни щети, прокуратурата твърдеше за около 500 000 за самолетни билети, които... Прокуратурата си измисли нещо. Вашия заместник и бивш съпартиец Христо Ангеличен беше също оправдан. Точно така. Той съди прокуратурата. Точно така. За вреди за 100 хиляди. Доколкото знам, да. Вие ще го направите ли? Аз в момента влизам в предизборна кампания и в момента нямам времето да се занимавам с това. Но аз съм заявил друго. Всеки един български гражданин трябва да си търси правата и трябва да е в състояние да посочва проблемите, когато те се появяват. Когато една система бъде ползвана по този начин, за да мачка политически хора, това означава, че трябва да има някакъв граждански отговор от другата страна. И аз споделям при всички положения, няма как да не споделям целите, че трябва да бъде реформирана тази система. Но когато говорим за това, всяка една партия дава някакви свои рецепти, които, за съжаление, аз поне съм стигнал до този извод, че всяка една от идеите, дали ограничение на правомощите на главния прокурор, дали да елиминираме специализираните съдилища, които се превърнаха в някакъв политически в инструмент за политически натиск, а не в това, което трябва да целят в правораздаването. Герб, не всичко това, всички тези язви? При всички положения, през годините са правени грешки, но грешките идват, защото се правят уж реформи на парче. Тази реформа трябва да се гледа много по-цялостно и трябва да се постигне национален консенсус по нея. Ако питате мене, ние трябва да започнем национален разговор в рамките на 6 месеца, една година, дори и повече. Трябва да се формира нещо като конституционен процес, т.е. Да има национален разговор, който да постави на масата всички елементи на съдебната реформа. От университетското образование, от това откъде излизат юристи, достатъчно подготвени ли са. Не може да имаме 14 факултета в една 7 милионна държава, които да бълват юристи непрекъснато. Качеството очевидно е проблем понякога. Съдебната реформа включва и полицията, следствие, дознатели. Да, но да стигнете до този разговор, лица, наистина, за тази съдебна прокуратура включва, разбира се, и самия съд. Прощавайте, само да ви попитаме още нещо. То е свързано с готовността ви да се завърнете като министър в един бъдещ кабинет. Имате ли тази готовност или вече заради преживяното съдебно преследване сте по-скоро встрани?
И не бихте се заели с тази задача. Това е разговор, задача, който може да бъде воден след изборите. Личната първо, ви нагласа суверена, каква е? Първо суверена трябва да си каже думата, трябва да видим какво ще стане на изборите, трябва да стане ясно след изборите какви разговори за правителство могат да се водят. Това са разговори, които в момента ние не можем да вангуваме, не можем да водим изобщо. Моите лични нагласи може да са всякакви, но това изобщо не зависи от мен. Ние трябва да направим силна кампания. Тази кампания трябва да доведе до съответните резултати и оттам насетне вече, в зависимост от волята на суверена, може да се водят разговори в тази посока. Казахте нещо много страшно по отношение на анализа си за състоянието на съдебната система. От тук възникват няколко въпроса. Единият е дали може да бъдете мост между една такава евентуална коалиция, ако се наложи да се прави с Демократична България, колкото и да се отрича, особено от тях на този етап. И другия въпрос, който възниква е обаче, ако човек е смачкан и то по поръчка и е наясно с това, той чувства ли се протектиран, когато е в определен отбор и незащитен, когато не е в него? Аз никога не съм се чувствал протектиран, нито преди, нито сега. Нямам такова усещане. Човек трябва да е в състояние да брани някакви принципни собствени разбирания и позиции и да ги защитава. От тук насетне вече се надявам, че нещата малко по малко ще започнат да се поправят именно в сферата, за която говорим. ГЕРБ наблюдател или участник са в тези процеси, от които вие сте потърпевши в личен план? През всичките тези години, включително правителството, в което аз бях министър, се е правило опити да реформира системата. Кой не му даде? Напротив, вие знаете, Христо Иванов беше министър, той се опита също. Той, разбира се, напусна, защото реформата не успя такава, каквато той замислеше. Но въпросът е, че опити се правят непрекъснато. Аз не мога да обвинявам по никакъв начин, което и да е правителство, най-малкото пък ГЕРБ, че не са правили опити да реформират системата. Те продължават. Въпросът е, че при всички положения, аз поне стигам до извода, че няма как една партия да създаде рецепта за цялостна реформа на съдебната система. Това е много тежък национален разговор, който трябва да се води с години и той трябва да става в присъствието не само прозрачно, но трябва да става в присъствието на наши съюзници и партньори. Защото и Европейската комисия, и Венецианската комисия, Съвета на Европа, неправителствени организации, международни и български, имат какво да кажат по въпроса за това как да се реформира система, която за 30 години се е видяло какво не работи и какво трябва да се поправи. Нещо, за което ще имате мнение. Усещането, впечатлението, че Цветанов в един момент беше връзката на ГЕРБ с Съединените щати, респективно отивайки си от ГЕРБ, остави ли той бившата си партия без подкрепа на Съединените щати или това беше иллюзорно? Няма такова нещо като връзка на ГЕРБ. Имаше ли или сега няма? По принцип никога не е имало и няма да има. Никой не може да бъде да претендира за монопол върху подобен тип връзки. Съединените американски щати, както и България, има своите дипломатически представителства, има неправителствени организации, през които се работи, има институционални взаимоотношения, които са отвъд дипломатическите. Така че връзките са много. Съединените щати са наш съюзник и партньор. Ние комуникираме, т.е. и партията ГЕРБ, и държавата България комуникира с Съединените американски щати по много канали. Тоест, това са спекулации и лична претенция, така ли? Никой не може да претендира. Това е по-скоро някакъв имиджов, нали, такъв имиджови страсти, отколкото нещо друго. Никой не може да претендира за такава роля или такъв монопол. Преди години вие сам сте определили Цветан Цветанов като един от добрите министри на Борисов. Сега той обаче е извън партията, има си своя формация. Говори за машинации на предстоящия вод, говори за зависимости на политическа партия ГЕРБ. Как приемат тези коментари от доскорошния втори като инструмент за политическа атака изцяло или има повод за някакви съмнения и наистина буря, която да се разрази сред избирателите и хората? Какво се е случило между господин Борисов и господин Цветанов, аз честно да ви кажа, не знам. Нямам представа и нямам намерен да спекулирам това какво, защо господин Цветанов се е оттеглил, по какви причини, защо прави това, което прави в момента. Той си има своите основания, той си има своя партия, ще се яви на избори.
ще има съответния резултат. От тук нататък вече предстои политическа битка. Нямам желание да спекулирам по теми, които нямам достатъчно имате информация. Имате това право. Имате това право. Аз имам това право, но нямам достатъчно информация, така че моето право в случая... А съмнение в честността на вота имате ли? Не мисля, че имам основания да се съмнявам в честността на вота. Добре. Благодарим ви за участието. Продължаваме напред.